Здравейте, хора! Днеска имам една Годзила. Купих я от Америка, защото сега съм тук и съм наледа ми къщата. И както казах, ще направя някакво видео. И взех тая Годзила за $27. Защо я взех точно не за 27? Ами защото ако бях в България, онлайн струва 100 и нещо или 405 и 55, а тук само 27. И си викам, те с огромни лъжи правят. И сега ще направим анбоксинг на тая Годзила. Сега я отварям. За първи път виждам нещо такова. Освен корейците, които, нали ги знаете, които правят разни анбоксинги. Всичко разбира. Добре, какво ли се прави? Значи трябва да се сглоби това, нали? По принцип. Ще го сглобя. Но това много много трудно се прави, май. И прилича на някаква кукла от страшните истории. Това е... Хора, ако вие го успеете да го направите, не знам. Просто няма да повярвам. Готово. Най-сетне разбиле. И тя с цялата легна, буквално. И те сралата са толкова парченца, а не са ги направили да са една част, че не знам. Гледайте. Например, тази ръчичка сега въобще все едно не може да се вкара, но може. Сега чудите се, че няма уста. По-напред в видеото ще разберете, след като сложа опашката. Лека по лека. Готово ли е? Да. Добре, както казах, ще сложим уста. Тя по принцип пуска нещо тако лазер от устата. Ще започнем с него. Ето я с лазера от устата. И сега ще сложим нормалната уста, която ми се струва леко малко ми изглежда, че в кавички може да се отваря и затваря, ама може. И искам 10 000 лайка и повтарям, това е от Америка, трябва да дойдете, за да си го вземете. Може и след години, след 2025 или 2025 точно, да почнат, ама те да знам, сигурно не. И довиждане, хора!